Повсеместно разпространение в целият регион имат обичаите за дъжд – Пеперуда и Герман. Изпълняваните ритуали се практикуват или еднократно в края на месец май, или неограничено при настъпила суша, когато дъждът е необходим за посевите. Бабо, преди когато е била голямата суша, какво сте правили? О, баба, тогава се събирахме на групи и хорехме да търсим дете, което да бъде сираче и да може да умиловести Господ, за да ни даде дъжд. Когато се съберяхме, трябваше да ушием и хубава риза платняна, за да можем да облечем сирачето и да го окичим, да го накичим с зеленина. Като отидем при тях, обличаме го, на кръста му слагаме венци, на главата му слагаме венци, по дрехите му слагаме от свирчок, от брашлян, да бъде цялата в зеленина. И тогава вече се прекръстваме, целуваме му ръка, защото той е най-невинното, той е най-чистата душа, сирачето. Затова Господ се смилява над нас. Ние ще я накараме да играй, баба. Тогава я събуваме босичка. И когато идем в хората, от къща на къща да пеем, тогава хората надаряват: момиченцето играй, а ние пеем. Пеем за пеперудата. За тебе пеем, баба. Пеем: пеперуда лятала, из вода се мятала, от Господа слезнала, в църквата влезнала, на Бога се молила, на за Бог свещи палила. Дай ни, Боже, дай ни ситен дребен дъждец, да порасне жито и царевица. Просото да расте, просо и чемик. И пак почват, баба, когато излизат, пеят песента: пеперуда лята, из вода се мята. И се Богу моли: дай ни, Боже, дай ни, Боже, дай ни ситен дребен дъждец. А престои време момиченцето играй, баба, напред, назад, когато вдига цвечетата си, които са му ги дали да брашляна с ръчичките си да мята. А всички го пръскат, баба, с вода. Пръскат го с вода, за да може Господ да ни пусне, да насъжили, да няма суша. Всичко да стане, берекет да има. Стопанката взема ситото над главата на пеперудата и отсява малко брашно. Да я, както съсей брашното, тъй да е пълна и годината, тъй да съсипи и дъжда. После стопанката казва на момиченцето: я вземи, баба, ситото, та го търкулни, за да видим каква ще е годината. Ако се обърне обратно, ще бъде пълна годината. Ще бъде берекет. Ти вземаш менчето и пръскаш всички хора, както си босичка, и другите ги пръскваш с вода. После трябва всичките да се съберем и да отидем на реката. Там, където вари, там се почваме ние да се пръскаме. Всичките. И животните се пръскат, и постройките се поръсват, дворовете се поръсват. Хората, които са около теб, където минеш, пръскаш. Хем пееш, хем играеш и пръскат ти с вода. Ако случайно, след като сме се молили за дъжд, тогава не вали, продължава да я суша във времето, тогава се събираме пак наново и тогава правим германчо от кал. Човек. Поставяме го на керамида. Поставяме го и почваме да го оплакваме. Оплакваме го, после отиваме всички на края на селото или близо до гора някъде, изкопаваме му гробче и го погребваме там. Оплакват се, ходим да го приливаме и на 40-то ден не му струваме.
А през той време се молим пак на Бога да не даде дъжд. Германчо е починал, защото нямало дъжд, било е сушава и той не можал да издържи на мъката на всичко и той е починал. И заради това ние се молим и за него, за душата му и дано Господ нас смели да не даде дъжд.